Здравейте на всички, аз съм NoTanks, с мен е Мани. Здравейте. И сме решили да ви запознаеме с една игричка, но така, вие ще погледате в следващите минути, но естествено утре вечер или всъщност тази вечер още. Защото вече записваме, защото вече е 1 часа. Да, така че вече е петък, 26 септември, така че тази вечер, днес на... в 9 часа мислиме да събереме, даже да вземем още двама човека, тъй като играта е за 4-ма, и да се събереме, да разцъкаме мощно. А пък сега ще ви покажем на вас, и ако имате желание, долу в описанието ще има стрима ми, може да дойдете да ни гледате, да се забавлявате с нас. Да, заповядайте, забавно ще бъдем повече хора, само трябва да се избера коце. Мисля, че се избрах. Скачваме. Запознаваме ви с играта Бего, да видите за какво става дума, и ако ви хареса, утре заповядайте, ние ще поиграем утре няколко часа, може и повече. Да, ако ни хареса и не се оттъкчиме по някакъв начин. Полагаме, че е много фън, аз в момента играя с някакъв елф, който стреля като с автомат и може да слага бомби. 4 класа героя има, аз съм с някаква валкира. Да. И сме на някакви готини работи. Има някакъв варварин, който е фън също, с брадва. Да, има магьосник. Има магьосник, който е адски фън, но е сложен, мисля, с това. Съкровищата ли бе, бати, тук? Какъв, бати, всичкото злато е за нас. Лошото в тази игра е, че златото е общо. Изглежда. Да. Така че не можем да си го крадем. Много бих искал да ти открадна златото, бати, ама няма как да стане. Защото това го имаше в Diablo 2, го имаше. Който вземи златото първи, в Diablo 3 го опреха. Поръчва музиката после. Или... Тук има и пиле, бе, бати. Яш пиле, бац. Имаме... О, виж колко злато има долу. Долу има и много зомбите, бац. Ще ги оправим. Първо трябва да я оправим зомбите. О, тук има едно жълто зомби, бац. Чакай му сега една бомба. Чао. Бомба? О, ти някакви бомбички ли слагаш, бац? Аз имам бомба и освен това имаме такъв снайп. Ключа ме е тука. Чай, че той... А, да, с ключа отваряме тука многото зомбите да ги убием. О, тук излезе някакъв... Няма излезе, всичко умира. Някаква статуя, която и аз между другото... Убиваме. Ни правя... Демидж с лъка не мога да ги правя по някаква причина. Може би е прекалено здрава. Аз ги оправям, баци, и за теб. Така е, баци. Си машина в золки. Аз съм от заря, обаче пък и не взимам демидж. Аз не взимам много, така че... О, добре, добре. Игричката, между другото, излезна преди няколко дни и е съвсем, съвсем нова. Точно на 23-ти излезе играта, да. А днес какво точно сме? Точно преди 2-3 дни. Да. Ами, ако смятаме, че е 26-ти днеска, 3 дни. Ма вече да, си е 26-ти. 3 дни. Значи играта е на 3 дни, супер е фреш. Приятна. Супер фреш, директно от... Тук му я вадим от опаковката. Директно я разопаковаме. И утре ще я разопаковаме в продължение на някакво... Така, мисля, че ще подсъкаме определено, мен мисля доста приятно. Вижте, че не е нещо... Особено когато сме още повече хора, ще е още много повесело. Хора ще има лавчета, забавни моменти, много смях със сигурност. Оп, ключа, бъдсто. Пилето взимаме. Аз май го застрелих. Май ти трябваше да вземеш това пиле. Аз без иска... Не, аз съм пълен. А, аз съм... А, ти това... не си пълен, ти трябва да вземеш още едно пиле. Обаче... О, е тук са шкара. Мисля, че... Хапвам и май го гръмнаха с това пиле преди малко, да кажа. А, взриви ли пиле това? Затова мисля, че не се напълни. Тук сега има още едно пиле за тебе. Да, хапвам си пилен, са аз тук много приятно. Аз съм винаги пълен, защото ти си, да, ти си надалеч. Вече не съм. Все още съм пълен. Явно не можаха. Тук има някакво зомби, което се взривява, бац. Ооо, аз... Дай да донесеме тук такъв взрив и да го запалим нещо. Да, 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 да. О, едваната с бъчвата. А, така, взривове, бомби. Много приятно. Чай, че тук се забиха в стената. Тук има едно жълто зомби, бе. Ах, какво направи си копия вече? Аз съм много здрав, бъде. А имам и щит, толкова съм здрав, че умирам. Но утре, утре определено тази игра ще играя с джойстик. Струва ми се, че е малко по-удобно. Аз се превръщам в някакво духче, като се раждам. Чай да убием тук. Чай да му сложа още една бомба, сега като имам. Сега там ще се спавна.
За да фаним повече килове. Тук стената трябваше да... Тази стена да е спукана, може да се закараш там варела и да го гръмнем. Бягай! И чупихме стената, бац. Бум, изземе ключове, бац. Всичко ли изяли? Всичко. Да, бач, проблем ми. Всичко хапвам, бац, тук аз. Тук е някъде врата, аха. Не можах да я видя по някакво причина. Тук сме, тук сме. Тук пак... Аз обирам злато и ти се бий, ако искаш. Ама тия бомби, дето ги пускаш, са супер секси. Секси да, бомби. Да, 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 взривяват по-много зомбита в радиус. А когато съберем някакви пари, можем да си купуваме разни апгрейди. Да, мога да си апгрейдим. За умения и за оръжие и за мизалски работи. А, има още някой жив ли? Убих го. О, тук празнуваме, бац. Чай, аз да взема едно пиле. Взема. Прибираме парите. Ти си пълен, нали? Да. Да, всичко е ток. Е, тези статуи... И аз не мога с лъка, не им правя демидж. Човек, че аз нещо... Трябва да им сложа бомба, иначе не им правя демидж. Аз си пускам щита. Ти с тия бомби, баце. Аз ще съм на малко кръв. Добре. Е, също. А, взех парите от земята. Да. И ключ имах. Не само пари. И сега съм духче. И го отрепвам това. Би го той е... О, чакай, тук трябва да... Ще чупим. Какво стана друга, бе? Аз по някаква причина нямам бомбата. О, тук излязаха, баце, ордата. Тук става взрив, експлозив, екзит. Жив ли си? А. Да, вече. О, и ме удариха така вече. Трябва да убием. Аз имам много малко демидж, но когато ме ударят, баце, ми изчезва половината хелт. Явно мое малко по... Е, по-крехък. Вземи пиленце. Да успокоиш душата. Там има бутчи има там. Събираме парите. О, ние мога да си купуваме вече някакви неща. 3300 голд. Да, да. Еми, трябва да имаме някъде... О, тук сега нещо ще скачаме и се струва. Опа. Та утре на стримчето, т.е. днеска на стримчето. Като се събереме 4 човека, ще видите всичките герои. Да, и ще стане адското меле. Ще стане, да. Мощно меле. Тук сега ще скоча директно с бомба ще им вляза, бъдце. Добре. Влезем с бомба, бъдце. Аз им влизам с щит. Изчезнаха, бас. Ти верно ги наказа, бас, е много сериозно. Чакай, че тук нещо не... Опа. Много макефи с моя... Толкова много се помпи. Да, ти мощно ги стреляш. Ще си щупя мишката. Тук вратите се отварят много готино. Абе, готино са направили игрищата. Да, да. Те... Като дяволто е малко, само че зависи... По-малко зависи от... То короната, бат, се му събори. И си взимаш и я слагаш между другото. Виж, сега съм с корона. Пълна лудница, бат. Царя съм неопчет. Драги зрители, заповядайте до вечера в 21 часа, ако ви е харесала игричката, да ни гледате на живо, ще бъдем с Мани с още двама човека най-вероятно. Ако пък не ви е харесала, това беше едно представяне на Gauntlet. Надявам се, че утре ще дойдете, т.е. до вечера ще дойдете, постоянно се бъркам. Да, и аз чак се бъркам, бъде. Да, добре, това беше всичко от нас. Заповядайте утре. Заповядайте, да, до вечера. Чао, чао. Чао, чао.